Не можех да си поема въздух. Дишах все по-трудно и си спомням, че си казах: аз умирам. Кръвното му налягане падна. Погледнах към доктора и казах: какво му е? Сърцето му спря. И каза: трябва да интубираме съпруга ви сега или ще умре. Започнахме сърдечен масаж. Организмът на Дин Бракстън отказваше. Започна се като рутинна процедура за премахване на камък в бъбрека, а сега умираше. Доктор Мануел Ерике е бил дежурен в спешното на болница Свети Франциск във Вашингтон. Той обяснява какво се е случило. Както се оказа, антибиотикът, който са му дали, не е бил добър за бактериите. Бил е резистентен. Множество органи в тялото на Дин отказват и сърцето му спира. Екипът на доктор Ерики работи яростно да го съживи. Съпругата на Дин, Мерилин, се моли. Казах на Господ: Господи, в Словото си казваш, че си дошъл да дадеш на Дин живот и той е изобилен. Аз изисквам този изобилен живот за него. Отделението е в хаос, докато работят, за да спасят живота на Дин. Но той преживява нещо много различно. Не се страхувах. Отивах си у дома. Дин отишъл на небето. Когато в началото влязох, имаше ярка светлина. Не толкова я видях, колкото я преживях. Първото нещо, което усетих, беше: всичко е наред. Тук няма нищо наредно. И си казах: това е повече от мир. Има един стих в Библията в Филипяни, 4 глава. Мир, който никой ум не може да схване. Това имаше там. Пейзаж, но много повече. Всичко е живо. Няма нищо мъртво. Не само живо като трева, а интелигентно. Движи се, мисли. Някои казват: о, това е прекалено. Беше прекалено и за мен. Да ви кажа истината. Имаме пулс. Дин казва, че се е чувствал сякаш го натикват в тялото му. След това отново чертата става права. Пак е в небето. Този път вижда Исус. Първото нещо, което се сетих, беше: той е ярък, както казва Йоан. По-ярък от обедно слънце. И следващата фраза, която бих искал хората да разберат, е: можехме да го видим. Това, което виждаш, не е толкова физически. Наистина преживяваш любовта, която той има за теб. Казвам на хората: той ви обича както никой друг. Видях го как общува с ангелите. Не само ги гледаше, а общуваше мисъл с мисъл. Те го признават, приемат информацията, покланят му се така и се отдръпват назад, сякаш... Дин признава, че не искал да се връща. И да ви кажа истината, бях щастлив. Планирах да остана. Хората ми казват: ти не обичаш ли жена си, децата си? Да, обичам ги повече от всякога. Но си мислех: идваш тук, където всичко е наред. После Дин вижда семейството си, което не е виждало дълго време. И все пак от другата страна на Исус беше семейството ми, баба ми Мери, но при нея имаше други роднини. Някои познах. Аз съм бил на земята, когато и те са били. Но имаше поколение след поколение след поколение, които са приели Исус Христос като Господ и Спасител и са помогнали да се родя на земята. Те дойдоха да ме поздравят. Невероятно. Докато Дин бил на небето, Мерилин продължила да моли Бог за чудо.
Бях решила, че каквото и да се случи, ще следвам Бог до края. След час и 45 минути Дин се върнал с слаб, но стабилен пулс. Но бактериите били нанесли голяма вреда и трябвало да отиде на диализа. Не мислех, че ще оживее. И казах на жена му, сега трябва да се молим и да чакаме, защото не можем да направим нищо друго. Вярвам в изцелението, вярвам, че Бог е изцелител и уповавах на Бог за изцелението на Дин. 3 дни по-късно Дин се събудил. Беше толкова развълнуван. Трябва хората да се спасят, трябва да им кажем за Исус. Въпреки притесненията на докторите, че поради продължителното боледуване на Дин той ще остане инвалид, нямало симптоми, че Дин се е докосвал до смъртта. Той е въплъщение на здравето. Екипът в болница Свети Франциск го наричат човекът чудо. Чудо е, че е жив, няма съмнение в това. Чудо е, че е жив, че говори, че няма мозъчно увреждане. Но това е изключение, защото беше наистина мъртъв дълго време. Какво да направи човек, който преживял небето и все още иска да е там? Дин казва, че Исус му казал нещо, което държи краката му здраво на земята. Сякаш той ми казваше, нуждая се от теб на земята повече, отколкото тук. Тогава разбрах колко е важно да довърша това, за което Бог ме е поставил на тази планета. И докато не свърша тук, не мога да се върна у дома. Почти винаги казвам на хората, аз съм на път към моя дом. Не ме разбирайте погрешно. Това е пътят, който моят баща каза, че трябва да извървя до дома.